Какво ще кажеш? Първата става. Отпусни си ръцете, отпусни си ръцете. Така. Хайде. Милене, една работа ми се отвори. Виждам, виждам. Довиждане. Нямах време да ти се представя. Казвам се Детелина. А приятелите ми викат Дети. Дети? Ало, къде се обаждаш? Окей, имам време, Саша. Ей си. Какво става? Ще трябва да потеглиме Дети.